Хей! Знаете ли в кой български град има квартал, кръстен на Деспот Добротец? Има цял мемориален комплекс, построен за него. Ще разберете точно в това видео. Може да се сети ли от снимката, но това е именно град Добрич. Моровен град. Градът е разположен в североизточната част на страната ни, точно в сърцето на Добруджа. Историята гласи, че именно от Добруджа идва добруджанския владетел Деспот Добротец, който управлява през 14 век. За жалост, паметта на България е под турско робство и Добруджанския район пада под турско робство. През това време градът има редица имена, докато не бе основан през 16 век под името Хаджилго Балдържик. Така се е казал и османският търговец, основал селото. След освобождението, градът получава сегашното си име Добрич и от Великия деспот управлява по нашите земи. Но след Междусъюзническата война, както Добрич, така и североизточна Добруджа падат под румънска шапка